Втора глава през годините на атеизъм. Трета подглава помощ от свети Климент. Игумения Касияна от врачешкия манастир Ботевградско е известна с висок духовен монашески живот. Тя претърпяла много изпитания през атеистичния период у нас. В манастира дошъл осъден от властта офицер, който се укривал. Тя от християнско милосърдие му дала подслон. Открили го и я арестували. Прекарала няколко години в Сливенския затвор. В затвора не й позволявали да се моли и я следели през отвор на вратата. Тя страдала и тайно се молила. На сън й се явил свети Климент Охридски. Посочил и къде да застава, за да не я виждат. Мястото било зад вратата, встрани от шпионката. Там се молила с часове. Когато през 1968 година построили параклис в манастира, владиката дошъл да го освети. Не е случайно, че той без да знае за явяването, предложил параклиса да се посвети на свети Климент Охридски. Днес сестрите и всички, които познават игумения Касияна, говорят за нея като за светица.